Тъй пуснахме и AC5-то, сега в момента ти ще въртиш добре. Аз ще върта, бе, ще Ай, не врътка. дай го в един край. Това ли? Това ще трябва. Чакай. Това си минималната стоеност. Да, последните дабита не ги виждаме. Да, не ги видим. Ай, сега върти. Ето къде е какво става. 0,48, още 0,47. Ето тук... Да, пътя половина е така, Не, спокойно. потенциометъра ни е от хубавите 50 км, затова е така. Тъй. Чакай, ще на потенциометъра. Его, бял, голям, руски. Хайде, да. Не, много руски, ама е свален там от някаква техника руска. Тъй почна да изгрява, минаваме 0,80. 100 кусур, изгрява е хубаво. Това вод ли? Не, това 190 мВ. Да. Аз викам да не го докараме до 2-3 волта, защото тук нали знаеш какво Да, накрая се получават бомби. Изгряде. Я гори малко на зайца. Да ни пизикнем с бата. Това е поради мастерията, фащане на резистора за крака на диода без резистора. Ай, сега пак напред. Това са други мастерии, които нямам съжаление. И мисля, че се вижда. Изгряха. Ай. Чакай малко. Какво? Хопа, Волт. 1 волт. Току-що измерихме 1 волт. Да. Волт 100 няши. Гледам, диодите още не мигат. А ти намаляш. Добре. Мерим до 1 волт, За сега измерихме до 1, може да измерим до 5, обаче ако някой сложи резистори на диодичи. Се смей. Кога ще са единици трябва да имаме 5 волт на екрана, 1 волт. Я направим размерване, кога ще има 1 волт, при какво число?